Hai! Bravo, tate! Bravo, Jasper. Zvukamo, zvukamo! Заповядайте на гости. Сега се заходим. Чумата удари ли във вас? Не знам, не съм се интересувала. Айде да решим. Пошла в наша клуба. Айде сложи как е там два мастера ще тебе, къде стръгнал? Аз те мога да прикреш да бъде тук. По-бързо. Браво, браво! Добре, браво! По-смело само. Ако не се обръща, точно така. Дай, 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 господи. Браво! Пас, браво! Играй, играй, Маташ! Браво, те крилата обръща. Не играят в тем крилата. Искаш в тем крилата. Чека!
после да напомни. Баллон топ как учета. Будем чакать, как затворят туда вече, говорит. Даже не в последний момент, вече, как все затворили, когда... Ако я дойде веднага, я вот остане. Перпаз веднага, бе. Вчера слушали или то? Ай, не, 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 не,
Главно за. Дай, Дмитрий, посмел, дай. Поздрав. Я спорил, дай. Посмотрите на это. Бабуша, падаешь назад? Хочешь за рыба? Кажи, кажи на Чичу Милен, расскажи, что ты купила. Давай вот там, давай! Правильно, видишь, правильно. Я могу, я могу. Ай на бати Валю, кажи бабу за дар. Расскажи ему за кук. Нет. Рытая на дар, я просто. Где тут идти? Не бекаться за рыба больше. Там была рыба. Айри, айри. Привет, дарпай, дарпай. Дарпай. Да, давай. Баба кестин. Я молю. Айди. Айди, пугачусь. Айди, ради. Айди, ради. Айди, ради. Айди, ради. Айди, ради. Ако не имах, аз момчето да бега. Другите само на вили го идти и ходят. Хайде! Няма смисъл, няма смисъл. Ей! Сам се спа. Ей, той е! Дара ми се го съмърваме. Хайде, хайде, разви са малко, хайде. Давай! Браво, е патака, хайде, дърпай! Дуст така е! Хайде! Хайде! Браво, хайде! Това са много защитници. Добре, браво, браво. Откъсна. Ева по-насам, ева по-насам. Ева по-насам. Е, чакай. Да, да, браво, бе, мати са лип. Айде, айде, давай. Не спирай, не спирай! Добре! 2 кг разлика. Това 5 години. 2 кг разлика. Добре, идеално. Дай! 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 Камерата не е да насочил цялата лъса да се вижда. Айде,
Ай, Димитре! Може малко земно да... Той сам се отбава се и не. Обяда му е... Три, два, четири. Черта вечера. Айде, давай, ти трябва. Викай си, викай си, няма проблем. Айде бе, фърляй, нога има свободен човек. Айде, давайте на Давай! Ай, давай! Ай!
двамата. Са наврели един друг. Нито тръгваш, нито такова. Или тръгни, или ти. Ко тръгваш, се спираш. Десет пъти. Идете да пиете вода. Идете да пиете вода. Айде първо, идете за вода, бе. Топла. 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 Айде, айде, айде. Айде, айде. Дай само, малко само, давай. Ари всички ти вие! Не сяне, не спирай, не спирай, не спирай, не спирай! Ари, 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 ари! Ти ще там поедно е, ще да... Я уж
Vamos. Ради двама. Ради внимание за славата вече. Ради, ради внимание. Позори, я не знаю, что за рейтинг.
Да, Мартина! Има тъч. Ти си Димитрия. Искай мое. Още. Ари, спряхте ме! Добавим време.
Серьезно? Браво, Черногория!